Покетронс! Те са малки, супер компактни! Те са Покетронс! Предизвикай своите приятели на двобой с най-годените микроигри, които някога си виждал. Силата се крие в твоя джоб. Коя игра е скрита в твоя? Покетронс! Кола, мотор, футбол, дори танк! Най-яката колекция микроигри, които се помират в твоя джоб. От Felix Toys!